Арт проект Повратна точка има мисия. Всички бързаме. Сутрин набързо преглеждаме телефона на път за работа. На обяд хапваме на крак и отново сме в телефона си. Вечераме набързо и отново се тъпчем с информация. Тъпчем се. Вече нищо не ни е достатъчно интересно, достатъчно интригуващо, ново, вълшебно. Вече всеки е виждал всичко. Лягаме уморени и на следващия ден отново бързаме. И за къде? Към сила, слава, към богатство? Не, ние бързаме към своята смърт. И ето сега искам да помоля всеки един от вас да забрави за телефона си, да затвори очи и да почувства този миг. Защото точно тук и сега животът е прекрасен. Моята мисия е да ви напомня това. Моето изкуство е за живота. Арт проект Повратна точка е мястото, в което да откриете нови смисли и послания в абстрактното изкуство. Арт проект Повратна точка е мястото, в което да намерите вашия стоп. Заповядайте да пренаредим Вселената заедно. На 3 февруари Пловдивски културен институт, Иван Перперлиев 5, с мен Диана Димова-Тракси.